Здравейте хора, аз съм Алекс и знам, че ме нямаш много дълго време, но сега се завършвам и ще довършим SpongeBob Night Shift-а. Всъщност, надявам се да успея, защото последния път се отказахме, защото беше твърде невъзможно втората част на тунелите, но сега ще пробваме отново. Така... Отново сме тук и последния път... Кой помни последния път, какво стана? Дай! Чакайте, може да го изгубиш, като минеш по тесните. Загубих ли го? Не го ли? Да, наистина го изгубиш. Да, бе, верно. Последния път, след като проводвахме видеото, осъзнахме, че единственото скръшно място, където може да му избягаме, дето бяха онея стълби за нагоре. Но проблема е, че ако нахвани някъде надясно, нямаме време, а и спринта е кратък и нямаме време да отидем до там. Какво батерии? Какво? Чакай, аз не мога как да го изключа, как се изключва? Не казва да не си играе с модулите на Фенера прекалено много. Добре, това е едно, но смятам да не го вземам, защото видях, че това с баска на отборната топка е много по-трудно и отнема много повече време. О, тук е малко, чакай, да го взема. Добре, това... Тук не сме били. Да. Аз като цялото това е толкова голямо, аз не знам как идем от тук. Тук има още ще има път. И мисля, че ако не, докато не взема едно мишче не се появява, тъй че... тук е, че като се загубих. Докато не взема едно няма се появи, тъй че това смятам да взема първо баскетболната топка и да взема първото дето е в коша. Не, тук няма. Чакай, те са три в една и съща. Да, между другото. Чакай. Къде отидох, па, бе? Ще се върна там, където иде. Така ли? Да. Видяхме, да, това го видяхме. Значи някъде друга е, тук на джаст. Или то май едно и също е пътя. Не, тук са стълбите. Да, обаче... чакай сега. Чакай, то да не е randomly generated. Не да е случайно, като Minecraft сидовете, да е на случайен принцип генерирано на всяка стая. Няма така. Защото не помня мапа да беше така миналия път, като играх. Аз не помня. Добре, ето още едно. Значи сме намерили 4. Интересинг. Какво е това тук е? Всичко е, което и тук е. О, не. Вижда тунел, врата, светлина, нещо. Лампа. Не, то... Вижу, там може нещо. То наистина май, че е генерирано на случайен принцип. Добав топка! О! Yes! Добре, че погледнах на джаст, никой не е жал видео. Оле, трябва да я какво става тук. Какво е това, бе? Погледна нагоре тук. Не. Вот светлина! Какво? Тук би трябвало, може и да сме защитени. Това се е зона. Или може би просто някакъв глич. Не знам. Ние дойдохме тук първоначално, като той ни подгони. Какво? Кликни. Не може да крашим. Не можем да кръшнем, брачет. Кой има тук долу? Нищо. Добре. Аз ако трябваше, даже не знам къде такова му записа за баскетболната топка. Може ли се избяга? Топ. О! Добре, поне знам как се мята. С десния бутон. Какво ти е? Пак така светлина. Аз го видях в последния момент! Отиди наляво. Ето го! Изгуби го! О, не! Това е гадно! Знаеш, ще го взема това. I guess I need more
Що да не го гоним тук? Явно не се появява дали не вземаме едното ейдж. Мисля, че Кай не. сега погледни назад, не, това не е цилиндричното, квадратното, едно голямо квадратно. По-надясно, надясно. Там! Не, оттам дойдохме, дето беше със статуята. Ей, към това квадратното не бяхме. Това виж кое е гадно. Знаеш, като смятам да не ползвам спринта постоянно, смятам да го пазя, те и бавно ще ходя. Добре, тук има и едно, т.е. дво. Не! Топката! Аз не знам как, аз няма как да го взема без да... Такова, без да метна топката тече. Напред. Рачет, загубихме се. Той се спална наблизо. Как така? Как разбрах? Глич на екрана. Дясно, коша. Страх ме, бе! Защо разбракам? Защото са такова екрана, виж как са статик ефекта. Не го ли виждаш? Виждам го, ме страх! Гепи го. И бяга. Да, тук е с тия колони. Ето тук. Дай от другата страна. Дето стаята с... Да, оная статуя надясно минахме. Тук не. Дай, Ох, моля, не, тай ще. А всъщност кой е това на статуята? Гай Юли Цезар. Аз мога да тяхо. Ой! Ето там. 5 от 8! Някой от тези дупки може да влезе? Те всичките водят към едно и също. Да. Към столбите. Пак не знам това нещо с това мухлясъл бургер. Да, знам. Я може да го пиква, защото нищо като оръжие за самозащита ли е? Я? Full health, full stomach, no need for that. Nasty Patty, it might just bite back. То та хилва! Вид наистина не знам на къде да ходим между другото. Ние сега се връщаме... Тук не съм идол. Това да не върти в кръг. Не, войни до той. Тук до втори му... Yes! Къде беше казал, че не трябва да ходя? Наобратно. Тук. Да, като беше тук и надясно беше статуята, обаче ти се чуеш какво беше напред и аз ти казах да не ходиш там, обаче те така не отивахме там. Това са стаи. Може да... Не, чакай, тук може да има бушон всъщност. Статика ми не... Чакай, ние видяхме бушон в една задъйна улица, виж ли са? Да, но ми... Страхме. Затова не се бъде затварям се очите и ми кай на къде да ходя. Задъйна улица? Не. Коридор. Тук! Не, това не води на пълно друго място. Patrick? Не, това е Носферату е скинуокър, не дей. Не му вярвай. Аз не мога го видя, какво да вярвам? Какво ми вика Мило? Спринтирай към коридор, който стане. Проблема е, че ако умрем, всичко почва от начало. Аз не искам да рискувам, мой. Не, той е там горе. Копре, бе. Аз продължавам тук, бе. Аз да обясна, мой. Какво е това място, бе? What? Тук може да е посеян бушон и после другия го знам, че е в тея... Как така го знаем? Аз не знам нищо. Аз се сещам, че видяхме за тея на улица. Бате как, от нас нищо не знам. Аз се сещам, помня го. Чуваш ли това? Именно той страда вика. Не ето го. Нека позная, той ще е слязал долу и ще ни причаква.
малко горе. Тук там. Окей. Насти пати! Насти пати! Не, Не. А! А! О, това би Патрик! Той бил него! Аз мислех, че това е фалшив Патрик. О! Не! Патрик звездата! Патрик the Stars Man! Бързо! Той уби Патрик, аз мисля, че наистина е някакъв фалшив. И аз мислех, че е някакъв скинвокър. Море! И той защо не слезе при нас тогава? Защо се рече? О, Искаш аз да помня с последния бушон. Какво става, хора? Аз съм Борко, Rest in Peace Патрик. да. Чак, какво става? Време малко прачеда тук, че Така. аз вече трябва да сменям два чифта гащи, защото един няма да стигне. А пък как поем в първата игра, не знам, май не го виждах. Явно са го виждали, то явно са... Не, той беше с богатито. Да, той беше с богатито. Той беше с богатито. Добре. Не, това е коридор. Айде викам, ме е най-страшна мене. Най-страшното хора е неизвестното. Не? Трябва да се... Аз като не знам кой ще звучи, но малко да ме е страшно. Аз знам, че беше тук в тези коридори. И аз знам, помня, че като ги ръшвах набързо, мисля, че аз мисля, че го правя. Но отидем при Патрик да... Цера ми е имплантирал фалшив спомен. Не е фалшив спомен. Истински е. Как се... That's a escape. The door upstairs is Давай! open now. Спри, почивка. Загубих пътя. Let's go! Let's go! И само да пречаква, да. Let's go! Yippee! Yes! О! А! Gary, I just Huh? had the scariest nightmare about Nosferatu shapeshifting into Squidward. Wait, Gary! Why the hell do you have chum buckets over your eyes? What? Обаче да свързвам това интересно вече. О, не мога вам, минахме тази част. Верно ставам стъпки. Breaking news! Bikini Bottom is in utter chaos. Plankton, the once small-time restaurant owner, has successfully taken over the city. Citizens are being brainwashed by Plankton's mind-controlling bucket helmets. If you can hear this broadcast, stay indoors. Lock your doors and do not make contact. I'm reporting live from inside the chum bucket. These customers aren't normal. They're chanting "All hail Plankton! All hail Plankton! Oh no, they see me!" Хо-хо, аз ще спра. Bikini Bottom has fallen, a sea of brainwashed chum bucket slaves. But one sponge can still make a difference. Не взем. A man chooses. Oh, A oh. slave obeys. Каква е тази бухалка? Така, имаме... Ко? Какво ти е? Аз ли го изя? Аз ли как те... Дясно. Къде? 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 Къде е? Кои къде? Те от всички страни идват. Те идват от всички страни да гонят. Колата! Може да караш. Вземай колата! Прес! Имам че да... Дан! На тебе! Не!
А!